Добре дошли в зоната за персонализиране на облеклото. След като изберете вашия продукт, щракнете върху „Персонализиране“. На тази страница ще намерите различните видове материали и цветове. Персонализирайте продукта по ваш вкус и след това кликнете върху „Размери“. Тук можете да изберете нужните ви размери и количества. В случай, че не сте запознати с размерите, просто кликнете върху бутона „Изчисли размер“. След като прозорецът се отвори, въведете необходимите измервания, за да изчислите правилния размер. След това кликнете върху бутона „Изчисли размер“. Накрая просто кликнете върху елемента „Обобщение“, за да видите избраните продукти, разделени по размер, количество и вид материал. Кликнете върху елемента „Добави в количката“, за да добавите продуктите в количката или да продължите с покупките си. Благодарим ви, че гледахте нашия урок. За всякаква информация не се колебайте да се свържете с нас.